Преди малко се връщам от офиса и вече е 12:30. И какво нещо е, когато развиваш свой бизнес и иде ми едно вдъхновение да направя един софтуер, който вярвам, че ми трябва за напред и някои неща ги оставих на по-заден план. И много интересно. Задавам се така въпрос. Знам кое е много важно нещо, което трябва да го свърша. Обаче искам да творя, искам да създавам интересни, полезни продукти. И има още неща, наистина, които имам за довършване, но си чакат своето време. И много е странно, не мога да си го обясня защо. Сякаш за някои от продуктите, за някои от софтуерите е толкова ясно какви ще бъдат следващите 10-20 стъпки, а за други задачи и проекти не мога да видя една или две стъпки напред. Това, което се замислих, че може да бъде, че опитвам с мотивация, си казвам, това трябва да направя, това трябва да направя, трябва да направя. Постоянно си самонатяквам и може би това ме демотивира да работя по дадените проекти. То реално сякаш си стои в съзнанието, сякаш работя по проекта, обаче, както имаше една притча ли беше, Крис Уилямсън беше споделил, че човек като мисли за дадената задача, не е като да свърши дадената задача. Когато човек планира дадена задача, не е напълно да работи по нея. Да опитва да се мотивира, да се критикува за дадена задача или проект, или какво трябва да направи. Не е като да свършиш дадената задача. И в повече случаи много си помага, когато човек си пие малко кафе и направо започне да работи, без да чака да се настройва за дадената задача, направо я започва. Работи 5-10 минути, само трябва да започне. Само трябва да направи първите няколко стъпки. Те по някакъв начин настройват мозъка на съответните вълни и ангажират, може би, съответното полукълбо, дали логично, дали креативното, може би и двете, в някакви пропорции, за да може да реши дадената задача. И винаги ми е помагало, когато започна дадена задача и работя по нея 5-10 минути, прекъсвам си умишлено работата, после пак така и работа 5-10 минути, пиша неща на хартия, целите, най-отгоре цел, какво трябва да направя, нахвърлям няколко бележки и кутийки, картинки, каквото мога да направя, за да ми е по-ясна идеята. И след 4 такива сесии, тотално съм влезъл в зоната и всичко върви с бясна скорост. И това е. Хубав ден и ще се видим на върха.